Битката за гората все още не е загубена. Все повече хора се организират и излизат на протест. Днеска съм в село Усойца, само 15 км от София. Мой приятел Мартин организира проверка от горските служби. Телевизията ще отрази събитието в гората и хората от селото използват момента, за да се изкажат. Това не е от днес, което се случва, но тук в последно време става толкова масово, толкова нагло, толкова безогледно се изсича гората, че вече не може да се издържа. Погледнете от тук, чак върха се вижда. Това не е гора. Това на овощна градина съсипват се пътища, съсипват се ландшафта, съсипват се гората. Тези, които казват, че са от това управление, така, те нямат никакъв хабер от гора. Усекоха гората, където е вододайната зона на селото. Там я ликвидираха тотално. Може би преди 2 месеца жителите на община Горна Малина от няколко села се свързаха с Сдружение за Ботевград с подписка от над 2000 жители. Внесахме сигнално писмо до министър Танева, в което настояхме за незабавна проверка. Месец и половина по-късно проверката е факт. Днес е втория ден от проверката. Разбира се, че има много сериозни нарушения. Едно от основните неща, които и тук може да го покажем на момента, е маркирането на пъновете на отсечените дървета. В случая на всички дървета има просто боядисване с точка. Да не говориме, че маркировките, сините точки, ги нямаше преди няколко дена, когато хората от селото подадаха сигнала. Но, знаейки, че днес ще има проверка, горският просто вчера набързо минал вече изрязаните пънове с една четка. Проверяващите вече са хванали гората и проверяват. Не им е много приятно, че сме след тях, но България е свободна държава, нали? Горските служители хващат на изток, пък ние на запад. И какво да намерим? Навсякъде в гората едни големи купчени трупи. 100 кубика само на това място и никой не си прави труда да ги извозва. Сега лежат и гният. Днес, когато обикаляхме с хората от контролните органи, от горската служба, все говорят за техната любов към гората. Много са били влюбени в гората. Ето тяхната любов към гората. Преди малко един от проверяващите в днешната комисия ме посъветва да не се интересувам от това какво се изнася от гората, а какво остава в нея. Което ми звучи, не е важно, че се краде, важно е, че още има какво да се краде. Ние сме много близо до полето, значи извозването на тая дървесина е супер лесно. Защо не са дигнали последния камион с дървесина? Обяснението тяхното е следното. Точно преди да финализират сечището, собственика на този имот отдолу е забранил на камионите да влизат. А това беше точно преди последния камион? Да, след като са изсекли всичко и са изкарали хубавото, за лошата дървесина вече са им забранили да идват. Те се опитват с нас в момента да се подиграят по някаква линия, именно, че не сме толкова големи експерти, не разбираме, но ние с теб достатъчно вече обиколихме, нещата се повтарят навсякъде са едни и същи, така че нищо ново няма да ни изненадат. Какво ви направи впечатление? Комисията има председател и се казва господин Лозанов. Ага, и него ли да го питам? Разбира се. Кой беше господин Лозанов от всичките? Този, който е с дънките най-вляво. Господин Лозанов! Сега се прави, че не ме чува. Само да ви попитам какво установихте днес след проверките. За проверката ще бъде изготвен доклад, ще бъде отговорено. Добре, да е малко. Така е съвсем предварително. Не съм упълномощен да давам каквито било изси. Ама после трябва да го дадете на хартия все пак. Да, ще го дам на хартия. Ама каква е разликата? Време имаме още документи да разгледаме. Ага.
каза, че имаше няма. за едно свлачище ми беше въпрос, защото аз не го видях, казах, че Дочо Полигор го е видял, че Да, това е вчера. няма свлачище, било изчистено с булдозер. При стария водопровод за селото. При водопровода, да, как водопроводозер, защото там не имаше може ли да влезе нарушение? водопроводозер. Там точно това въпрос това и беше- да отидеме да го видиме, да го видим. Да отиваме тогава. И накрая ще видим, че всичко беше точно. Това беше проверката. Видяли 100 кубика забравените трупи, но това не беше толкова проблемно, според тях. Започва анализа на документите. Представите ли да, имахме даже една оговорка да пуснем едно писмо с искане за влагане и това не го направихме. Отлагане на проверката. Ние направихме доклад. Ако обичате, не съм оправомощен да давам изказване, много ще ви помоля. Това не е. Не, само ми е любопитно тази информация, която поиска жената, не е ли е публична информация? Не. Не е публична Не е информация. публична. Публичните са позволителните за сеч, протоколите за свидетелстване на сечища, което е качено. А какво Тоест поиска тя? има една информация, която я проверяват само служителите на Агенция по горите. Законодателят така е решил, не аз. Ама горите нали са на всичките граждани? В същото време държа да кажа, че господин заместник кмет е изпратил 2 писма за министър Танева и нямаме никакъв отговор. Ние се информираме от господин Тинчев. До мен е насочено само един сигнал, аз по него мога да коментирам нищо друго. За сега всичко е съвсем наред. Това се вижда. Физиономите говорят за себе си. Мартин покани същите проверяващи и в Берковица, където буквално попадахме в ада през втория филм за горите. Там обаче не искали да ходят с нас. Били проверявали нещо сами, но Мартин вече чака половин година задължителния им отговор. 100 кубика засипана дървесина в Усойца, хайде, грешка беше. Пише доклад, уволняват някои от местните горски служби и утре работата продължава, все едно нищо не се е случило. Но стотици декара голи баири и вековни букови гори, отрязани като скрап, това вече става леко неудобно. На пролет е така. Днеска слънце, утре сняг. Но не пречи да видим една добра алтернатива за дърводобива в България. Ще видим плантация от китайски дървета, наречени пауловния, които растат до 40-50 см диаметър само за 8 години. Ние тук гоним един участък, казва се първо качество. Един труп, който да е 6 метра, 7 метра. Да, за За дървообработващата. дървообработващата ще е много по-качествено. Значи, има и предвид, ако тази цена е 200 лева на 2-метров труп, на хубава широка дъска, ако я направиш на 6 метра, отива в 1000. Защото няма такива. Страшно е, да, защото за лодки ги правят и искат цяла дъска. Може и за тези къщи, които са прави са на цилиндри, на трупи. Локхаус, да, точно. Такива също стават уникални. Защото не гният много май. Не гният, не се наяждат от дървояди, тъй като има танин в тях. Хубавото е, че този сорт дървета иска много малко от почвата и не е инвазивен, въпреки че така се говори за тях. Значи, с две думи, големите трупи отиват за някаква обработка, дали фурнир, дали дъски, дали гради, а короните отиват за пелети с две думи. Точно, така. Точно така. И отпадъците, капаците при биченето. Да, също, точно така. И е безопасна технология. Плюс това, сега в момента аз имам го снимано това нещо, в Китай съм бил, в гори. Да. Вътре си слагат кошери, както човек е направил. Китайците пред мен отвориха, тогава още нямахме тук толкова гори, които да цъфтат.
Отвориха кошер, разрязаха го, опитахме да уникален. Примерно добър вариант би бил, защото тук много хора казват, вие използвате земеделската земя, нали, за тези нужди и по този начин отнема си за хранителни нужди земята. Тогава може да се направи варианта с по-голямо разстояние между редовете. И тогава наблюдаваме една симбиоза, което е много интересно. Значи, това го имаме дори като факт в Русе, където вие знаете, Митко. Има жив пример за Насякъде през големите жеги всичко изгарят, тревите изгарят. Да, има. Минава овчар, гледа под ловнята, всичко е зелено. Да. Абе, какво става? Мога ли да влезна вътре да си напаса овцете? Митко казва, може. Овцете му изпасват тревата, наторяват му и си тръгват. Обаче защо се получава така? По ловнята се явява една помпа, която издига влагата от ниските слоеви долу и я качва горе. И по този начин тревите или селскостопански култури биха били в много по-добра плододаване, отколкото. Добре, друг въпрос имам. Значи има едни приятели, които се занимават, се мъчат по-скоро с някакви биопилета. Да. Те търсят сянка първо тия животни, търсят къде да пасат. Те били помогнали с ларвите на тия бръмбари. Примерно да ограждаме това нещо, да пускаме пилетата, да стане био... Тук точно ми изпревари идеята, която ще я правим вече. Много се радвам пак да видя един голям ентузиаст, който е убеден, че неговото решение облегчава българската гора и води до добри печалби за земеделците, които се занимават с такива плантации. 8 години чакане за първата реколта все пак не е толкова много. Особено когато всяко дърво носи минимум 200 лева чисти приходи след въпросните 8 години. Сигурно от Министерството са били вече 100 пъти на неговите плантации да учат от добрата практика. Сега един последен въпрос. Ти си ми разказвал, че идват от Судан, от Египет идват, от Гана са дошли. Това само от Африка, иначе цяла Европа, бившите съветски републики, Украина, откъде ли не, буквално от цял свят. Най-важният въпрос е дали от София някой е дошъл да учи от вашата практика? От София са идвали клиенти, които също са засаждали, но... Говоря за Министерството, говоря за... За съжаление не. Не. Просто явно трябва да сме повече, да сме обединени и да се види, че ние сме тук и съществуваме и вече това е факт. И за сега сте въпреки всичко, просто сте на крак. Така да го наричам. Разбира се, въпреки всичко. Да. Ние не спираме да се борим и ще продължаваме. Друга страхотна инициатива е една система за мониторинг. Представете се, един български хакър взел един голям компютър, теглил карти от интернет, от Google и от 10 други места, искал базата данни на Горското министерство какво къде се сече и сглобил от всичко това една платформа, на която всеки има достъп. Машко, да те питам, тази програма по принцип какво представлява точно? Значи това не е точно програма, е една платформа, която е онлайн. Това е всички данни за нашите гори, позволителни за сеч и всичко, до което сме могли да се добереме, е сложено на една публична онлайн система, която може да се аксесне от всеки човек чрез един обикновен браузър или мобилен телефон. Това е един проект на ВВФ, но подобни проекти като цена са примерно 100-кратно по-скъпи. Ние изискваме данните по закон от Министерството на земеделието и храните, където чакаме известно време, те приемат не ги предоставят, след това не ги предоставят. Тези данни ги обединяваме, правиме ги, обработваме ги, за да станат в този вид, след което ги сервираме посредством тази апликация на този веб-базиран портал и, както казах, всеки може да види абсолютно всичко, което има за горите, което може да се прави. Поръчката беше от World Wildlife Fund или ВВФ, международна организация на природозащитници. За всяка точка на страната може да се видят къде са горите, какви са техните идентификатори. И на практика на година има приблизително по 66 000, 60-70 000 разрешителни, позволителни засечи.
От тях, да кажем, тук са представени 45 хиляди. А другите къде са? Другите просто не може да ги завържеме географски с информацията, просто защото идентификаторите на горите са сменени през това време. Човекът не искал да каже по камерата колко пари е взел за тази задача. Но повярвайте ми, че само компютъра, на който монтирам тези филми, струва повече пари. Влизаме в Родопите, отиваме на едни много красиви места, наречени Сърница, Борино и така нататък. И, например, за Борино, като погледнете, Той сега се свързва с... Значи цялата система е базирана на системата клиент-сървър. Значи това червеното, което виждате, са позволителните за сеч през последните 3 години на тази територия. Виждате, че абсолютно цялата гора е в позволителни за сеч. Кликваш където и да е по картата и тук ти излиза абсолютно цялата информация, примерно за позволително за сеч. Това да кажем е позволително за сеч от 2013 година. Позволително сеч от 2014 година. Тук пише абсолютно всичко. Каква е марката, каква е боята, количеството на сечта, какъв вид сеч е, санитарно прочистване, каква е площа. Тук има всичко, което е от разрешителното за сеч. По този начин всеки един човек може веднага да разбере за какво става дума и да направи справка. И да види дали тази гора, която се сече в момента, има позволително сеч, дали се спазват, защото във всяко позволително за сеч има много, примерно, как да се начин на почистване. Примерно, събиране на отпадъците на копчини в сечището. Това може да не е изпълнено. Може, примерно, сечта да не е започнала от дата еди коя си, да започнала един месец преди това. Всичко това са нарушения, които всеки един човек може веднага да види по този начин. Ето това е в Странджа пример. Добре, ама защо нямаш данни? Колко е трудно да свържете реал-тайм сървъра на Министерството? Значи първо сървъра за Министерство няма сървър. За реал-тайм въобще не става дума, защото при положение, че няма сървър, значи не може да става дума и за реал-тайм. Значи те имат някакво подобие на система, което въобще не може да се нарече съвременна. Това е една милионна и милиардна индустрия. Срамота е, че никой до сега не е направил данните да са... Значи ние за да... Това нещо го няма никъде направено. В момента в Министерството тече поръчка за 2 милиона лева, за да се изготви това нещо. Ние сме го направили за някакви хиляди левове това нещо. Даже не са и десетки хиляди лева. Значи, срамота е, че едни хора, които могат да си отдават от свободното време да го направят това нещо и го правят. Нали? И в същото време от другата страна седи една милиардна индустрия, една милионна индустрия, която не може да си направи базата с данни. Не може да си ги организира и не може да си го направи. Камо ли пък да пусне публично данните в този вид, за да могат те да се използват. Ама сега не разбрах. Те сега ще платят 2 милиона лева за нещо, дето де-факто си е готово. Така. Ами това вече го има. Въпросът е, че те сега някой явно някъде ще си усвои някакви пари. Това нещо го има направено. Ето. Ще дам един пример за... Примерно тук фигурират и защитените зони по натура. И тях сме ги вкарали. Въпреки че този проект в Министерството на околната среда и водите също е за 2 милиона лева. Нали? Ние ги вкарахме просто като екстричка, за да може човек да си кликне, да види примерно ето, коя е зоната от Натура 2000, да види досието. Нали? Ето, това всичкото е направено. Ма не е направено за 2 милиона лева, направено е без пари. Системата до този момент е ползвана от 50 000 уникални потребители. Има много голяма посещаемост, примерно на ден между 100 и 500 уникални посетители. По мой личен опит, преди нова година засекохме една супер незаконна сеч, т.е. незаконна сеч, т.е. там има позволителна сеч, има всичко. Обаче са отсечени 1500 дървета абсолютно незаконно. Те казаха, че са били 200. Нали? И там се извършат проверки, работи и накрая всичко пак се замита и пак няма виновни и пак всичко си остава. Или ако някой го уволнат от една длъжност, да кажем горски или някой друг, те го пращат на друга длъжност на изчакване, минават 2-3 месеца, или го връщат, или му намират по-добра работа. Но това за мен си е една организирана система, в която поради липсата на информация, нали, могат да се правят всякакви такива неща. А ти не можеш да приемаш един вид да изсмучиш цялата база данни от тях и да го сложиш върху твоя... Аз мога, ако те предоставят както са задължени да направят по директивата Inspire. Да, разбрах. Мога да... И не само по директивата Inspire, всеки български гражданин има правото на достъп до информация и да има достъп до тази информация.
Но това се крие от невомишляне. Това за мен е ясно. С влизането на тези технологии вече става много страшно, защото ти, когато наложиш кадастъра от 2004 година, да кажем, аз си правих такива експерименти 2006 година, се вижда как, да кажем, на морето дюните са били завзети от частници. Сменен е кадастъра. Границите са сменени изведнъж. Да, защото не могат и предоставят само част от кадастрата или те предоставят. Никой тогава преди 10 години си е представил, че след 10 години ще могат да се наложат от 20 години назад. Какви са били промените, динамично и да могат да се гледат. Защото тогава всичко е било на хартия. Те и сега се надяват да си остане на хартия, но... Няма да им се получи. Няма да им се получи, защото ние ще си изискаме данните, цифровите данни. В един момент ще ги получим и всичко ще стане ясно. Граждани с добри идеи все още има. Слава Богу. Но ако целият горски сектор е толкова изгнил, къде ще намерим стари и съвестни лесовъди, които да покажат пътя на едно ново поколение истински горски служители? Сещам се за мой приятел Виргил Байкалов от Доспат. И ми мога да ви разкажа, че обиколихме едва ли не цяла България. Кой знае колко гори сме гледали. Такива запаси с такива големи, прави борове аз никъде не съм виждал. Да знаете. Значи тук сме в царството на белия бор. Ага. При нас ние гоним специално хетерогенна структура в гората, което е мечта за всеки лесот, да бъде устойчива и стабилна и здрава гора. Но това мечта ли само или това Не, съществува? Това може и реалност. И трябва да се стремим към това, защото условията, т.е. тези климатични промени, които така иначе напират, налагат такъв модел да вкараме в практика. При вариант, горското трябва да извършва цялата си дейност от залесяването, отглеждането, добива и онова, което излезе от гората, да се изкарва на централни складове, и там търговеца да заповяда. Нали? Да. Защото аз послушах някакви такива частници, които съкат в гората. Те се оплакват, че малко им плащат и те не са доволни. В смисъл... Има го и този момент. В момента никой не е доволен, общо взето. Така е. Така е, защото и те самите не са снаражени с подходящи способи за добив. Хубава техника, производителна, техника, която да щади и гората, и терена. Но защо не купува така? Защото те не са гарантирани какъв добив ще реализират. Те не знаят след 5 години какво ще правят. Да. И затова казвам, че и от тях няма гаранция. 20 000 хектара гора в Доспат. На колко човека по принцип може да осигурява тази гора работа на хората в района? Като брой хора. Като брой хора в цялостен вид и с преработката, ако и не добавим, нали? Да. Която в момента е към частни фирми. Да. За 1000 човека може да си. Обаче работа, която да обхване процесите, които водят за възпроизводство на гората, отглеждането й, добива, транспорта на дървесина, преработка, всичко това в целият цикъл може да осигури 1000 човека. 1000 човека, които от една страна ще има полза и самата гора, нали? За да може да докараме в такова състояние на устойчиво и стабилно и да се радваме на здрава гора. Но това може да стане, нали, когато нещата ги гледаме в такъв цялостен в общ вид. Да. И добива да бъде следствие на добро стопанисване на гората. А иначе, когато имате някакви предложения, отивате при министър или при някакъв по-високо поставен, те ви слушат, усмихват се, викат, да, прав си, просто нищо не правят. Предполагам, че е такъв е реда, или? Да, окей, ето. Айде другата.
На човека му остават само 2 години до пенсията. Какво да каже той? Но аз да ви кажа, на никой от шефовете не му пука какво има да каже Виргил. На никой. На тях не им трябва акъл. Само кеш им трябва. Виргил искал да ми покаже, че въпреки всичко, при няколко фирми в дървообработещата индустрия вече започва да им светне, че нещата не могат така да продължават. Младият собственик се гордее с производството си. Той няма какво да крие, което е много хубаво. Оплаква ми се обаче. Има много конкуренция. Демек цялата държава бича дървесина и съответно цените са много ниски. А какво прави човекът, когато маржите са му много ниски? Той просто мисли за друг продукт, който да носи малко повече печалба. Имайте в предвид обаче, че много производители като него не желаят да инвестират пари в по-модерни фабрики и иновативни технологии, заради простата причина, че те не са сигурни, че след 10 години все още ще има трупи за тях. Демек, дали след 10 години ще има още достатъчно качествени гори, с които да могат да си изплащат инвестициите си. Разбрахте ли? Дървообработещата индустрия не желае да инвестира, защото ги е страх, че в един момент няма да има суровини за тях. Няма да има качествена гора. До там сме стигнали, но за съжаление няма кой да го каже пред камерата. Защото ги е страх. Всеки се бори, доста са работодателите и производителите на трупи, а самите трупи в гората са малко. Да. А този камион, примерно, е за? Къде отива той? Този камион отива за Турция. Тия градички и летви в Турция да ги ползват като строителен материал? Значи дъските в момента ги ползват за строителен материал, а градичките ги ползват за мебели. Също така искам да кажа, че от година и половина наблюдавам, че доста хора се насочват към производството на дограми, на врати, на мебели, само от масив. Това е супер. Да. Това създава много повече работна ръка. Но тези няколко капки надежда в този филм не означават, че промяната е факт. Даже тя въобще не е наблизо. За сега продължава да цари хаос, беззаконие, безхаберие и кражба на всичките нива в горския сектор. На финала на моите филми за гората искам да ви покажа още няколко кадри как разсипниците, които ръководят горите ни, смятат още много време да изкарват милиони от богатството, което е на всички българи.